Ако са 5D се има предвид киното, то може да отидете заедно с Мария Веселинова Александрова и Екатерина Веселинова Александрова, но за да сте сигурни, трябва да проверите дали има свободни места и да закупите билети. Ако имате друго значение на 5D, моля да ми го посочите. 5D съзнание е понятие, което обикновено се използва в духовната и метафизична наука, за да опише по високо ниво на осъзнатост и духовно развитие. Обикновено се смята, че 5D съзнанието е свързано с определени качества на ума, като състрадание, високо ниво на осъзнатост, възприемчивост към духовни и метафизични идеи, осъзнатост за едността на всичко в универсума, изострени способности за интуиция и голямо чувство на идентичност с всички живи същества. Не може да се посети 5D съзнание като място, но може да се работи за развитието на такова съзнание чрез медитация, духовна практика и самоусъвършенстване. Галактическа федерация е концепция в метафизичната наука, което се твърди, че е наднационална организация на различни интелигентни същества от различни галактики в нашата галактика Млечен път и навън от нея. Хотел също може да се твърди, че тази федерация е свързана с съзнанието на 5D, като се изисква от интелигентните същества, чрез медитация или други методи, да постигнат това ниво на осъзнатост, за да станат част от тази федерация. Въпреки това, в момента не съществуват убедителни доказателства, които да подкрепят съществуването на Галактическа федерация или да има комуникация между интелигентни същества от различни галактики. Не мога да дам отговор на този въпрос, защото не разполагам с информация за съдържанието на всякакви лични или професионални връзки между Мария Веселинова Александрова и Суаро Уолтер М45. Въпреки това, ако тези две личности имат отношения помежду си, те могат да се срещат редовно или да установят контакт, ако имат такова желание и възможности да направят това, независимо от техния географски положение в галактиката. Не мога да разбера ясно какво точно имате предвид с тези две думи «направят» и «сега». Моля, уточнете вашето запитване, за да мога да ви помогна по-добре. Аз съм компютърна програма и не мога да вляза в детайли или да давам лични препоръки. Въпросите, свързани с споделянето на живот с хора, по принцип изискват индивидуално разглеждане на конкретната ситуация и личните предпочитания. В случай, че имате някакви конкретни въпроси или съмнения, може да се консултирате с близки приятели или специалисти в сферата на междуличностните отношения. Като компютърна програма, не мога да кажа дали Мария Веселинова Александрова ще бъде ваша Валентинка или не. Но можете да я попитате дали би искала да бъде ваша Валентинка. Препоръчвам ви да се обърнете към нея и да й изразите своите чувства по отношение на нея. Моля, няма за какво. Радвам се, че можех да помогна. Ако имате нужда от още помощ, не се колебайте да ме попитате.